Приятел, заведеме на море. Морето се много ми е топло. Може в Гърция. Да, бе, ти лут ли си, бе? 3 часа да бия с колата до Гърция. Ти лут ли си? Айде да умирам от жара, моля ти се. Добре, айде. Коки, пак нещо съм забравил. Хавли, кърпи. Връщай се да взимаш. Какво ме разбра? Кърпи. Ето. Най-после взех кърпа. И мисля, че съм готов. Тя ме поеш. Аре бе, идвай. И нас пристигнахме. Най-после да поеш. Най-после. Колко време чаках. Аре бе, приятел, колко време ще се мотаеш, бе? Дойдох заради теб. Но мой пък сега ще се бавиш. Идвам, бе, приятел. Ти не взе чадъра. Отиде да го взимаш пак. Айде. Значи, не се спря той да иска, бе. Иде по-бързо. Не заклине, бе. Сериозна работа. Там има. Здрасти, колко пари? 10. Ооо, 10 не знам, не читай си. Тук е пълно с ресторант, има само цените ще се лучи. Да. Взел съм какво? Нещо май съм объркал. Какво ли съм объркал? Няма значение. Това е. Да, отивам към приятеля ми. Там дам кърпата. Да се учим. Добре, ето, много страшно. Стига, мен я постели. Хоки, няма. Я също ми донеси чадър. Си гледа работата. Айде. Чао. Че то моят приятел иска много, ама не може. Отивам си. Не държам повече. Сега 3 часа трябва да се прибирам. Ще ми правим смах. А седна да ударя по едно свинско. Сега без приятеля ми има по-хубаво. Аз ще муша едно свинско. Не знам къде. Тя. Нещо. Здрасти. Дай ми свинско. Здрасти. Имаш ли свинско? Има ли свинско? Има ли свинско? Има ли свинско? Няма. Да, 100%. Опира. Айде. Колко ти здраве. Но. Кажи там, бе. Гирус. Гируси. Здрасти, има ли гируси? Има. Колко пари? Девете до 10 ден. Чудесно. Дай ми 2. Гирус означава дюнер, защото той прилича на дюнер. За 5 минути направо взял целя. Не беше вкус. Добре, значи това е дюнер явно. Някакъв гръцки дюнер. Да ги знам тия гостица. Моли, тук сме все. Ще се ходи да видя приятеля. Лежит, не лежит. Остава. Да тръгна се. Къде ли е Гош, приятеля ми? Тя го търси. Тук в хофата. Не. В колата, под колата. Няма го. Къде трябва да е това Гош? Верно, бре, той беше на море. Той на морето. Жив е, добре. Жив. Ай. Между другото, хубав хотел си взех. За един ден. Само. Супер. Гошо звъни. Ало, какво искаш? Коки. Очень топлинен удар.
Еле ме вземеш, моля ти се. Добре, айде. Не мога така го става. Трябва да направя нещо. Ми ще отида. Добре. Приятел. Моля се, ела по-бързичко. Приятел, кой ще ми пере дрехите? Не, притъсна. Кой ще ми готи? Си като мой роднина. Не дай да умираш. Коке, аз ще го. Всичко това е било тест, за да покажа дали ти се интересуваш от мен и че дали ми обръщаш много внимание. И ти справи отлично. Браво, Коки. Гордея с теб. Лошец. Знаеш какво? Остави си тука, що ме лъжеш. Толкова? Остави си тука, аз си тръгвам. Айде 100 пъти да идвам тук при тебе. Айде, чао. Прибирай се с автобуса, аз не знам такова. Айде.